Здравейте, потребители от VBOX, аз съм Сашо и с моят приятел мислим да направим един нов канал за геймплей. Като повече мислим да снимаме на Grid 2 мултиплеер и на повече ще играме мултиплеер игри ние двамата. Като FIFA 11, FIFA 13, Grid 2, Payday, може да поиграме. За сега нямаме планове за някакви поредица или такива работи. Дайте, ако искате, дайте в коментарите някаква идея за поредица. Ти няма да държа до тук. И така. Повече ще ни слушате глупостите. Ще убиеме. Кажете дали ги цензурираме клиповете или да си псуваме на воля. На нас нищо ни пречи. Махни се, махни се. И така. Кажете някоя игра, за да направим поредица на някаква ви е интересна, ако той се съгласи също да направи някаква поредица. Аз ще направя, но не знам все още на коя игра. Направо това е като Tokyo Drift. Карам се във филмите. Да, само се навия той да играем Grid 2 мултиплеер, за да го псувам. И да го пием като куче, защото той е пълен нуб, като е този зад мене. Опа. Ръж. И така, не сме най-големите порота, поне аз. И той не от най-добрите, така че... О, чувствам се добър. И така. Гледайте ни се на клипове. Точно не знам как ще ни се казва канала, ще го измислиме. Ще разберете. Абонирайте се, харесвайте ни клиповете, холете ни на воля и така. Добре, какво съм ти направил в карна сега? Няма да спрепаш. Умри. Поклик скапа. Тъпо улици стана. И това за сега, ще се видим в някои от следващите клипове.